Добре, не морам да стартувам 7:00, не? Трябва да стане. Можем и 7:05. Няма значение, просто да си готов ти. Да. На колко бройки? Поне 900. Минимум 900. 900? 900 започваме. Тогава се започва. С 900? Да, загрявката ти е до 900, после му мисли. Дай Боже. Добре. Почваме. Звук включен, нали? Something to motivate to, something to motivate you. Здравейте на всички, намираме се в Скопие. Днес, тази вечер, един мой състезател ще се опита да предизвика и да стане най-добрия в света на свинг с пудовка 24 кг американски свинг, като смятаме да бием световния и Гинес рекорд и по този начин той да стане най-добрия в света на свинг с пудовка. После ще ви запозная с него. Искам само да кажа, че много хора ме свързват единствено и само с бодибилдинга и с бодибилдинг състезателите, но аз работя и с много различни състезатели в много различни спортове, като ски, като различни други силови спортове. Примерно с Дацо сме работим от 2011 година и той основно се занимаваше с джудо и след това реши да мине на такива спортове, които са свързани с издръжливост по-скоро. И аз работя с него от 5 седмици за тази подготовка специално за това нещо, като преди това пак работим заедно. И фактически идеята в момента е да изкараме пикова форма. Направил съм охранителен режим, по който той е следвал, направил съм методика, по която той да е следвал да повиши издръжливостта в това натоварване. За мен битката е спечелена, защото на тренировка вече сме го правили веднъж. Ще видим просто как той ще издържи, защото и при този спорт има много контузии, много неща, които не зависят от него. Примерно да кажем, че тук мазолите понякога се скъсват и това нали, е много болезнено и не може да се държи пудовката и просто ти дори да можеш да издържиш, ръцете не могат да издържат. Нали? И много други субективни фактори, като във всеки спорт. Има, разбира се, и доза късмет. И това е. Сега ще видите какво ще стане. Надявам се, стискам палци и той да стане Гинес рекордьор. Даци, кажи здравей на нашите зрители. Те очакват твой рекорд. Вече съм ги подготвил. Как се чувстваш в момента? Това е най-важният въпрос. Супер, отлично. Супер. Чувстваш се в пик най-добре в момента? Да, супер. Така. Притесняваш се за това, което се предстои? Па, не, мислам дека мисля, че го направя. На тренировка вече сме го правили? Да, вече сме го правили на Така че тренировка. няма какво да губим. Да, сега Добре. ще видим днеска. Добре, какво те мотивира да го правиш? Последен въпрос. Борба, аз се борам цял живот и то е постоянно нови предизвици, то е моя живот. Това е човешкият живот. Да, човешкият живот, да. Добре, чудесно. Айде, тръгваме. Мерси. Ей,
сметка, кое ти беше по-трудно да ги направиш, това или да се снимаш с всички тези хора? Мисля снимките. Снимките бяха по-сложни, нали? Да, по-тежък дел са. Добре. Така. 939. Да. Предният рекорд колко беше? 884. 884. Представете си колко над това е направил той. Аз съм много благодарен, ние с него работим отдавна, но сега е един по-голям проект, който наистина се увенча. Много се радвам, че ме направи част от това нещо, че можах да помогна с моите съвети, с диетата, с тренировките, които правихме, да стигнем до това ниво. Аз искрено вярвах в тебе и наистина знаех, че ще го направиш това нещо. Изобщо за момент не съм се съмнявал. Дойдох супер спокоен тук. Нали, обикновено има така треска, като ходя на състезание това. Сега дойдох и всичко беше... Викам, няма как да не стане. Много благодарен за довербата, много благодарен за помощта, Дани. Може ме продължи за всички съвети, за соработката. Продължаваме. Продължаваме напред. И сега какво следва? Нещо по-голямо, нали? Да. Задължително. Не може да задоволяваме с такива резултати. Идеме си това, няма такива работи. Идеме напред. Да. Идеме с по-големи пудовки, така. По-големи пудовки, всичко по-голямо. Ей, това е. Кажи нещо на нашите хора, които ме гледат в момента, нещо, което да ги мотивира и да ги накара да тренират, защото виждате, че човешките възможности са неограничени. Както виждам, постоянно скачат рекорди, ето дата сега победи един рекорд. Кажи им нещо, което тебе те държи или което смяташ, че за тях е важно. Искам да й кажам, нека аз се ръководам по паролата животът просто е една борба и постоянно се бориш да идеш напред. Значи по-добри резултати на всекое поле. Значи аз днеска пробвам с пудовка 24 кг, просто се борям в живота също така и на работно поле. Със семейството също така напред. И на ти препоръчва нека се занимават с спорт, нека се тежат према по-големи цели напред. Да не се ограничават. То е това. То е битно в живота. Затова човек е прогресирал, защото не се ограничава. Да, така. Да няма никакви граници, постоянно граници са тук, за да ги преминаваме и идеме напред. Супер, понеже си много изморен, ще го оставям. Благодаря много за интервюто. Тук сме с моят приятел Скалата. Той едва ли може да прави 939 свинга с пудовка американски за 1 час, но въпреки това също ме кефи. И така очаквайте наши следващи епизоди. Очаквайте Фитнес Навигатор да ви отведе и на други интересни места. Благодаря ви много за вниманието. Надявам се, че този клип ви е харесал. Ако това е така, лайкнете го, споделете го, субскрайбнете канала и всичко най-добро от мен.